Днешната пресконференция, разбира се, е по повод на мерките, които ние вземаме в този момент. Искам да благодаря на старозагорските граждани, които в голямата си степен са изключително отговорни, които спазват мерките, и да предупредим онези, които все още не ги спазват, че контролните органи ще бъдат безкомпромисни към тях. Говорим за заведения, които трябва да не работят, а го правят. Говорим за събирания на групи. И по селата включително имахме сигнали, събота и неделя, че някои си отварят заведенията, за да работят уж на частно парти, което е абсолютно забранено в този момент. Затова проверките ще продължат. Със секретаря на общината организираме общинска полиция, служители на МВР, които да бъдат изпращани на проверките, така че да може да осъществяваме пълен контрол върху това. Отделно с заместник кмета по социални дейности, госпожа Сотирова, организирахме с социалния патронаж да бъде осигурявана храна на възрастни хора, които имат необходимост от това, които живеят самотно, диетичния стол също. Също така е направена организация да се раздават лекарства, да се купуват лекарства за хора, които са в нужда, които живеят сами обикновено и не могат да си осигурят такива и не трябва да излизат, разбира се. Това е една допълнителна мярка. Искам да благодаря на всички, които дариха и парични средства включително. Ще ви дам за пример фирма Мединамед дари 5000 лева за именно такива нужди, за хора, които се нуждаят от лекарства, от други консумативи, с които ще бъдат използвани именно в тази кампания, да осигурим на такива хора лекарства. Допълнително, освен това, ще използваме и доброволен труд там, където е необходимо. На този етап не сме имали такава необходимост, но в следващите дни ще бъде преценено и имаме вече списък с доброволци, които можем да използваме. Друга допълнителна мярка, която ние вземаме спрямо администрацията, това е хората, които са над 60 години и работят в администрацията, ще работят дистанционно от домовете си там, където е възможно. Защото в крайна сметка при една потенциална зараза те са най-уязвими и ние трябва да се погрижим те да бъдат в максимална степен изолирани и да не допускаме случаи, каквито вече се наблюдават в България.